вярва, че дори под микроскоп да се взираш трябва. Те малки до безкрайно са, чак би се усъмнил. Но ако срещнеш ги, нали, не ги издавай ти. но ако срещнеш ги, нали, Не ги издавай ти. Но ако срещнеш ги на... Профилмс представя Сръчковците. Хартия. Ей, Том Томас! Поливаш цветята? И не само. Пише есе за училище. Не разбирам. Трябва да пиша есе на тема как се грижа за природата. Но трябва да пиша само истината. Затова пиша истината. Поливам моите цветя. О! Хапла! Хапла! Ела, момиче! Престани! Не се страхувай! Но защо я взе? Искам да я погаля, за да напиша колко добре се грижа за животните. Том Томас, искам и аз да се грижа за природата. Звучи добре. Как точно ще се грижиш? Може да пестим въздух, като дишаме по-малко. Страхотна идея! Браво на теб! Да пестим въздух, да се захващаме. Готови? Хората преземат природата и унищожават нейните богатства всяка изминала година. Извличат минерали и нефт. Секат дърветата, замърсяват въздуха и водата. Трябват им суровини, за да произвеждат храна и всякакви други блага. Срамно е, защото те нямат нужда от всичко, което произвеждат. Те често купуват нещо и после го изхвърлят, дори да е почти ново. Хората купуват тонове храна и после я хвърлят. Ако ви е грижа за природата, не купувайте неща, от които нямате нужда. И се грижете добре за вещите, които купувате. И бъдете сигурни, че ние, сръчковците, ще направим всичко по силите си, за да помогнем на вещите ви да живеят възможно най-дълго. Готово! Сега ще го напишем. Аха, напиши. Помагам още като пестя въздух. Не дишам цели 20 секунди. Написа ли? Какъв е този шум? Ха! Явно не съм я спрял, когато наливах вода за растенията. Том Томас! Можеш да напишеш и, че пестиш вода. А това е важно, защото водата не стига. Нолик, чудесна идея! Ще го напиша. Здравейте! Какво правите? Описваме как Том се грижи за природата. Това му е домашното от училище. Ага, вече написах как поливам растенията, грижа се за животни, как пестя въздух и вода и как се грижа за морковите. Никога не ги ям, особено в супа. Не си ядеш зеленчуците, не става, не се брои. Сигурна ли си? Защо изхвърли този лист? Нали ти не ми даваш да пиша за морковите? Ще пренапиша всичко. Ти не опазваш природата. Какво? Това пък откъде ти хрумна? Опазвам я. Не. Когато изхвърляш хартия, това значи, че не се грижиш за дърветата. За какви дървета говориш? Не знаеш ли, че хората правят хартия от дърветата? Хората правят хартия, като секат дървета и после ги превръщат в дървен чипс. Чипсът се смесва с вода, към сместа се добавят химикали, всичко се разбърква добре и става на плътна водна каша, наречена пулп. После водата се изсмуква от пулпа и с помощта на въртящи се барабани се изглажда на тънки листове хартия. И за да се
произвежда нова хартия, трябва да се секат нови дървета. Има и още нещо. Ако всеки жител на планетата спести по един лист хартия, тогава милион дървета се спасяват. Мислиш ли? Сигурна съм, вече знаеш за хартията и дърветата. Какво ще направиш? Ей, знаеш ли, просто няма да пиша есе за училище. Какво? Искам да спася повече дървета, като пестя от хартия. Това е. О, Том Томас! Ти си моят герой! Обработка Студио Профилмс. Режисьор на дублажа Ива Стоянова. Тон режисьор Денислав Димитров. Ролите озвучиха артистите Мина Костова, Светослава Симеонова, Диляна Спасова, Живко Джуранов. Преводач Гергана Бахчи.